Ще се ви кажа здравейте, честит празник на всички именици. Днеска е вяра на дете Любов. Тъй като майка ми имаше мен ден, нямаше как да снимам цял ден. Затова днеска ще снимам, че засадих резника мушкато кралско, което беше преди половин или един час във вода. Грижите, които за тази вечер ще го похлюба да стане като оранжерия за буркан. Няма да мокра един или два дена пръста, след което ще полия много малко и да просто ще навъждя почвата. И се надявам да се хвали. Виждате в коя малка работна саксийка е в пръст. Смесиха между градинска и торфен субстрат, изчистен от вредители и болести. И се надявам весело да се хвали и да има още една розова кръста, без да се дава парите. 8 или 10 лева го взех това кралското, което днес го спасих. И виждате в какво красиво състояние. Не е баш каквото беше, но и това е много добре за това, което беше преди няколко дена, защото беше пълно с вредители и всякакви поболечки.